Така, случайна среща на националния стадион по футбол, така че няма как да не ти задам въпрос за футбол. Нашето предизвикателство е много просто. Казвам ти двойка футболисти и трябва да ми кажеш кой от тях е играл в повече отбори. От двамата. В кариерата си, кой е бил повече отбори. Точно кой така, да, никъде. Кой е по-обикалял повече, докато го харесат най-после. За който предлагат, всеки казва по-добре, вземи го ти. Точно така. Да. Добре, и ще ти кажа така, 3 двойки, ако познаеш ако 2 пъти познаеш, печелиш. Да, окей, започваме. Първата двойка е Лионел Меси и Кристиано Роналдо. Лео Меси, там е Кристиано Роналдо със сигурност. Да, факт, той е с 5 отбора, а Меси е с 3. Добре, до тук си 1 от 1. Следващите, Роналдиньо и Зидан, 2 легенди. Роналдиньо и Зидан, там сме на Роналдиньо. Точно така, т.е. 2 отбора, може би нещо такова. Повечко, тръгва от Франция, 4 отбора са общо. Минава през Юве и през Реал. Така, Роналдиньо е с 8. Добре, до тук сме супер. Ма все пак и третото ще пробваме. Българи. Тук вече още по-подготвен. Тук трябва да съм пък вече не да се замислям. Добре, Георги Иванов Гонзо и Мартин Петров. Мартин Петров. Ти ги закова 8. Добре, Мартин Петров е с 8, Гонзо е с 6. Чели си награда от света на елита. Благодарим ти за участието и приятна разходка. Чао!